Здравейте, деца! Днес се обръщам към всички млади, които в момента учат средно образование, които в момента са завършили, или изобщо за тези, които не знаят на къде да се обърнат и какво да направят с живота си. Искам да чуете това нещо и се надявам да ви бъде поне полезно, поне малко, и да ви даде смисъл за напред, защото знам колко е трудно да не си ориентиран в живота. Браво на другите, които са наистина ориентирани, които знаят какво искат, които вече са поставили своите цели и са начертали своята мисия за напред, след като завършат образованието си или след като са го завършили вече. За всички останали, моля ви, искам да знаете едно: преди да запишете висше образование или да продължите своята квалификация, разберете, че най-важното в този живот е да знаете наистина какво искате. Въпреки всичко, което ви се казва, че трябва просто да имате висше образование, не е така. Защото ако вие не намирате причина да работите, да се занимавате или каквото и да правите с тази диплома, която ще получите след средното, това реално е просто едно нищо, един лист хартия, който ще трябва да го пазите за имидж, за престиж или да си с извинение чешете егото. Моля ви, мислете какво искате да работите, мислете какво желаете за вашето бъдеще. Бъдете искрени със себе си, потърсете отговора вътре в душите си, вътре в сърцата си. И нека да е най-важното за вас да намерите правилната цел, правилния път. И тогава ще бъдете щастливи и ще се занимавате с най-любимото си нещо. Тогава няма да ходите с омраза на работа, а ще ходите с любов и желание и ще бъдете много щастливи. И бъдете благословени, бъдете светли, бъдете обичани и обичащи. Бъдете просто щастливи. Но, пак повтарям, дипломата е само един лист хартия. Вие, ако ви харесва това, с което ще се занимавате, просто го направете. С диплома или не, любовта към даден процес, към дадено нещо, с което ще направите, ще изградите, ще построите, ще нарисувате или каквото там ще го правите, ще обучите хората около вас. Това е по-важно от всичко останало. И това дипломата няма да ви го даде. Защото дипломата е само даденост. Всичко друго е вътре във вас. Всичко вътре във вас е любов и светлина. Открийте я и бъдете щастливи. Обичам ви. Ако това видео, ако това послание, ако този израз на любов от мен към вас ви е харесал, абонирайте се. Бъдете щастливи и земни. Обичам ви.